Казвай нещо. Сега ще те завържа, брати. Няма никога да те намери. Скачай. Я не ми мънкай! Няма да мънкаш. Чули ме, като играеш на моята игра, няма да мънкаш. Разбрай? Ако ми правиш така? Стоиш така? Чули ме? Махни ти го с устата. Няма да ти махна този път, Чикс. Приятен престой, защото никога няма да те намерят. Ха-ха-ха-ха!